Здравейте! Измина една нощ от вчерашното официално осиновяване на Ном. Да покажем на всички колко сме доволни, щастливи и почиваме на дивана вкъщи. Особено на някои хора, които си мислят, че ще живее на терасата постоянно. Но както и да е. Момчето вчера, след като го осиновихме, имаше късна разходка, от която сега ще видите няколко клипа и от сутринта, тази сутрин разходката, преди да отидем да направим изследванията, кръвните изследвания при доктора. Всичко се развива абсолютно много бързо даже. Друго няма да казвам, момчето е супер. Има си неговите си прищевки и като спра да го галя и почва да ме хапе, защото съм спрял. Нали? Така ли правиш, бе, момче? Еми, това е от нас. Очаквайте още клипове в YouTube канала ни. Нали, бе? А?